говорим за духа, който ще създава Варна през следващите години. И вероятно така ще стане. Само че ще трябва да положим малко повече усилия. Имах два джоба и се чудех кой да бъркна. Ще бъркна в този, който смятам, че е по-високо организиран и по-високо директор. Уважаеми господин председателстващ, лейбъристите и либералите в Варненски общински съвет се събрахме и решихме, че най-важно за нас в работата на общинския съвет ще бъде да подкрепим принципите за развитие на Варна в програмата, която сме приели всички ние. И особено в антикризата и част, макар че една голяма част не е отделена в отделна програма. Това са мерките, които биха отворили всичко, което говори господин Апостолов, което говори господин Гуцонов. Там са всички уния секторни политики, които се нуждаят от реформата, нещо, което говори господин Апостолов. Нещо повече, понякога в банално познатите визии на секторните политики могат да се наслагват по няколко и то на пръв поглед противоречиви решения. На различни конкретни пластове тежедеят на Варна. Стига ние да сме могли да ги изследваме право. Либерализма и либеризма ще подкрепят решенията на общин съвет, които не са замаскирани в потъващи пластове. На псевдонационализъм или каквото да е нещо, което излезе извън дълбоките ценности на Европейския съюз. А са лесни за ориентиране, лесни за познаване и лесни за разчитане на техния смисъл от Варна. Ние не можем на всяка цена да бъдем управляващи, не можем на всяка цена да бъдем опозиция. Независимо от нашата партийна принадлежност, пол, вяра, религия, етнос, дори това да води до повишаване и до намаляване на политическото влияние на нашите партии, партия ДПС и партия ДПС. За нас, както много пъти съм заявявал от тази трибуна, защита на правата и свободите на варненци в този общински съвет, независимо от тяхната партийна принадлежност, пола, вяра, етнос и тяхната кръста и свещена. Нещо повече. Ние пледираме за уважение към избирателите на ДПС. За повече уважение към избирателите на ДПС. Политика да понякога ражда клишета, които не могат да се чувстват буквално. Но това, което чух преди малко, ме накара да си спомня, решетите като цигански гласове, турски вотове, турски мюзека, това и други неща, които четох в предизборната кампания, мислех, че днес тук ще бъдат затворени. И за група. И тук виждам комисар Димитров и безсъдните нощи. На 26, 27, 28, 9, 2011 година. Варна в своята историческа, а прощете и в своята хуманистична зрялост. Винаги е била силна тогава, когато си е разделяла максимално бързо с времето на изопачаването на другостта, на различността. И това се е случило в историята на нашия град. И когато образите и реакциите, които се наслагвали пред нас, са водили до това истинско единство на мисълта и потушаването на гневните страсти и неволи, породени от процеси, които в народно психологията е един академик Хаджийски нарича с особено име. Това не може да бъде част от политиката на Общинския съвет, и ние ще бъдем много внимателни в тази посока. Колкото е по-добронамерен, по-толерантен, по-търпелив и по-коректен тонът ни към етническите, верските, езиковите, културните и другите различия, толкова по-европейски град ще бъде важен. Лозунгите, циганите да са културците, вънкатурците ми взеха на света, не са богатство на човешката природа и израз на комунистични критерии. Това е позор. Дами и господа, уважаеми господин Кмете, уважаеми господин Президент, уважаеми управници на града, ДПС заедно с лейбъристите в общински съвет трябва да бъде възприемано като нещо нормално. Нещо естествено, нещо неизбежно като реалност, част от богатството на варненската политическа система, част от богатството на варненското гражданство. Поздравяваме кмета Кирил Донов за неговата четвърта победа. Ние не сме се съмняли в нея. Ние смятаме това, желаваме му успешен мандат, който разбира се може да бъде успешен само заедно с общинския съвет. За нас победи достойния мъж. Варненци винаги се знаели какво правят по време на избори. Поздравяваме тези, които имаха достойнство. За другите ще проявя мълчание. Поздравявам и
господата, които осигуриха максимално, оптимално доближаване на изборния процес в нашата представа на демокрация, въпреки всички косури, които се провождат всеки. И накрая, ние ще участваме в избора на председател на общинската власт. Като израз на нашето желание още днес да бъде избран и втория стълб на управление в град Варна, защото считаме това за своя дълг. Благодаря.